Сурови рецепти с кукуряк. Блог на група експериментатори. Здравейте, казвам се Вивиан и ще ви покажа как да си приготвите леден шейк с матча. За целта са ни нужни около половин чаша студено соево мляко с ванилия, щипка ванилия на прах, една супена лъжица матча, 2 банана и един малък резен диня, като плодовете добре да са предварително нарязани и замразени в хладилника за едно денонощие, за да се получи по-плътна сладоледна консистенция. Слагаме първо млякото в блендера. Матча слагаме според предпочитанията си. Това е много хубав зелен чай, богат на антиоксиданти и действа доста събуждащо. Добавяме плодовете. Диня ще добавим още малко, ако е нужно, понеже тя придава доста рехав вид на шейка. Така, блендирахме до получаване на гъста хомогенна смес, която наподобява сладолед. Може да украсим с чия и малко мента. Получихме един много приятен летен десерт, който наподобява шейк и сладолед и може да се консумира по всяко време на деня, тъй като е много ободряващ и ако не побързате да го консумирате, ще се разтопи, така че аз започвам. Разтопи се! Сурови рецепти с кукуряк. Блог на група експериментатори.